Здравейте, колеги! Показваме продължаващото изпълнение на интензивния зелен покрив в село Бистрица, комплект Хармония Бистрица. Довършваме вече самото изпълнение. XPS, както виждате, се лепи с лепяща пяна. Детайлите се много внимателно се обработват, за да е верно. Следят се наклони и нещата се получават добре. И след това върху него ще се положат съответстващите пластове на покрива. Ще направим видео и за тях. Ето. Продължаваме снимките по изготвянето на зеления покрив под зоркия поглед на инженер Илиев. Ето, виждате, положили сме мембраната, дренажната мембрана. Ето го по целия покрив, как е направено. За съжаление вчера е духал вятър, но ние преди полагане на ватата, както виждате, ще оправим всички тези гънки, които са се получили от вятъра, и сме направили път за доставка на хумусната пръст, която виждате, невероятен хумус, който ще бъде положен върху ватата, водозадържащата вата. Благодаря на инженерия за съдействието. Приятен ден!